През хилядолетията на своето развитие традиционната китайска медицина е натрупала богат опит в лечението и профилактиката на различните заболявания на човешкия организъм. И логичен резултат от този опит е концепцията за необходимост от всекидневни усилия за преодоляване на заболяванията, чрез поддържане на силно, добре тренирано тяло и здрав дух. източна лечебна гимнастика е книга, представяща системата за лечебна гимнастика Лиенгум, която се радва на огромна популярност в Китай. Тук ще откри откриете комплекс от упражнения за профилактика и лечение на заболявания на шията и раменете, кръста и гърба, седалището и краката, ставите на ръцете и краката, за лечение на тендова генит и нарушение на функциите на вътрешните органи, а също упражнения за шиния отдел на гръбначния стълб и целите ръце, за гръдния и поясния отдел на гръбначния стълб, мускулите на гърба и краката, упражнения за равновесие и за огъвкавяване на тялото. Чрез тези оздравителни упражнения се лекуват с похождащите мнозина болки в шията, раменете, гърба, кръста и краката, както и неврози, нарушения на храносмилането, заболявания на коронарните артерии, висококръвно налягане и други обичайни хронични болести. Източна лечебна гимнастика е книга с лесни за изпълнение и същевременно ефикасни лечебни упражнения, предназначени за поддържане на добра осанка и завидна физическа форма.